Добър вечер. Добър вечер. Аз съм доктор Иванов. Да ви питам, медицински прегледи правили ли са ви? Да. А носите ли ги? Не. Ще трябва тогава набързо да ви прегледам тук. Добре, гледай. Аз се казвам Христо. На колко години? 32. Забравих се годините. Казвам се Джимана, на 24 години съм. Ние сме сила. Непобедима. Един за друг идваме. Добре. Хай. Начало! Жълта къща! Къща! Жълта! Фералня! Жълта! Дреха! Къща! Тенджера! Къща! Шапка! Къща, бе! Кой е най-скъпия подарък, който си правил на Димана? Децата! Их! Отваря устата. Айц! Там и не може и да го стигне даже. Ти Радина ли искаш да оцелиш? Краката сви. Да. Но по-леко е слънце, не толкова рязко, виж като налееш. Не е така. Задната Слънце. Трябва да е до знака. Задницата Слънце. На колата Чуй, трябва да е до оградата. Трябва колата да я завъртим. Разбираш? Ти не мога да разбера, човек. Не мога да разбера. Давай. Колко Диманка витае в облаците? Ти как разбра за въпроса? Ами, колко витая в облаците? По-скоро... Колко си разхвърляна? Ми не, витаянето в облаците не е разхвърляно. И аз така мисля. Димане Христо, дори на второ място на финала, вие се прибирате от дома като победители. Така е. Защото най-ценната награда вече е спечелена. Прекрасните ви деца. Да. Ето ги при мен, точно на 1 юни, без прекрасните деца. Димана и Христо, добре дошли. Добре заварили. Честит празник на прекрасните ви рожби. Благодарим. Благодарим. След малко ще си говорим за този ден. Но за вашето детство малко ще поговорим. Първо обаче за това участие ваше, което остава запомнено от вас, сигурна съм, за цял живот, но и от много зрители, като най-готините участници. Ще ви запомня, чета в коментарите. Определено май се превръщате в любимата двойка, участва в този сезон един за друг. Ние сме много изненадани от това, което видяхме след като излязахме от предаването. Цялата позитивна енергия, всички коментари, които хората пишат за нас. Ние не вярвахме, че наистина ще е така. Защо бе, Диман? Ние никога не сме... Първо не сме участвали в такива реалитета. Изобщо не сме били кой знае колко активни в социалните мрежи. Mm-hmm. И си бяхме казали, влизайки в предаването, че нашата единствена цел е да влезем такива, каквито сме и да излезем такива, каквито сме всъщност. И се радваме, че хората го видяха това нещо и го оцениха най-вече. На теб прави ли ти впечатление това, Христо? Какво ви казва, че... Аз съм сигурен, че няма някой, който да ви казва нещо лошо и негативно. Много хора не спират, много се радват. Чувството е много приятно. Няма как да не. Необяснимо е просто. Няма как да не. Ще му се радвате още дълго време и заслужено. Малко ще ви върна към някои неща, които сте разказвали, но те, разбира се, са любопитни и няма как да не попитам. И аз, 8-ми клас, Димана. 8-ми клас, на колко... Колко му остават на Румен до 8-ми клас? О, доста са. Той сега на 4-5. 5 ще направи, да. Доста. Осми клас, тогава няма да го забравя никога, на 14 години. Идва млад учител, той беше на 21 години така. Тогава. Супер строг, взискателен, наказания, отсъствия. Викам си, то пък на какъв се прави тук? Че аз се изненадах. Да, да, много строг бях. Много строг учител, всичко при мен беше по устав. Добре, ти хем какъв се прави, не го хареса, хем? Не го харесах, обаче в последствие, после пък някакви такива симпатии. Озовахме се в една компания. И така вече лятото, когато той прекрати практиката си на учител,
Аз се позволих да му пиша тогава в социалните мрежи. Той е на 21 години, сигурно си имал някакъв опит, не може да не си забелязала това сладко малко момиче, което те поглежда и... Ами в такава ситуация бях, че просто нямаш как да погледна дори. Да, да. Добре, след като излезе от тази ситуация обаче, ами, като почна да ти пише... Тя ми пишеше, но пак нямах интерес. Пак в нея виждах едно дете, но след време, нали, тя беше много настоятелна. И се получиха нещата, още взето от нея страна. Значи обратното е вярно, защото се казва, че упоритите и търпеливи мъже успяват в случая, май и обратното е вярно. Да, да, аз бях наистина много упорита, просто когато го видях, наистина почувствах, че това е моят човек и аз трябва да направя всичко възможно да съм с него, въпреки че бях само на 14. Не се ли притесняваш от вашите, защото знам, че там нещата са сериозни? Тя не, но аз да. Що е шеф на полицията? Ще ми откъсне глава. Тя въобще ли дремеше като цяло, но аз се притеснявах. Да, не съм мама притеснение изобщо. И може би затова си я отбивах директно. Аз съм много стора глава принципно и се впускам в всякакви неща, без да мисля за последствия, за... В крайна сметка нещата се случват и слава Богу, защото виждаме, че наистина сте един за друг. Поне всичко, което така показахте, ме кара да вярвам в това. Но ти си толкова сприпряна и толкова наистина искаш всичко да случи, че завършваш училище и почти веднага заживявате заедно. Месец след като завърших, вече живеехме заедно. Вашите какво казаха ми, кажи? Не казаха ли, чакай бе, моето момиче, стой малко, добре, имайте връзка, ама къде бързаш? Ами, честно казвам, значи нямаха нищо против. Те много си го харесаха Христо, защото той е наистина много грижовен, много отговорен и нямаха нищо против. Те държаха аз, въпреки че живеем заедно, да се завърша висшето образование, това държаха от там нататък вече. Слава Богу, че и той не е бил против, нали, защото може той да... беше човека, който ме натисна да се завърша висшето образование в интерес на истата, за което му благодаря. Основно да, аз бях фактора, защото тя беше от майчинство в майчинство и учеше, и постоянно пътуване, и изпити. В един момент тя беше речила да се откаже, но аз не я оставих. Да, тук стигаме и до този момент. Добре, завършваш, заживявате заедно, но малко след това и бременна. И тук има една история. Бременна съм, не съм бременна. Така беше. Така се случи, че си направих първият тест за бременност, който беше положителен. А ти искаше да искахме, искахме дете. Не знаехме, че стане толкова бързо. Направих си положителен тест, втори положителен, отидах на преглед. И съответно ми казват, имаш хормонални проблеми, няма бебе. И нали, ние си казахме, продължаваме да работим по въпроса, пък когато стане. И съответно, вече месец по-късно, аз все повече и повече симптомена бременност, почвам да имам гадене, всякакви такива признаци. И на така един много важен специален ден за нас. Той е три в едно, той е ден, разкажи. Три в едно ден, вау, ден. Съвсем случайно се случи наситен, всичко. Така ли? Много. Да, да. Аз реших да я предложа. И сутринта на рождения ден. Избра да е точно на рождения ден, да. Да, и с нашото кученце, имаме си домашен любимец кученце, бях завързал пръстена на вратенцето е. И сутринта я пускам вкъщи в спалнята, тя спи. И нашото куче веднага отгоре почва да я ближи. И съответно кутиката по лицето ѝ. Аз мен само кучетата в мен. Чето към Боже. Това куче, какво му стана тази страна? Отварям се очи, че една кутийка. Към леле. Много емоционално беше. Така, и тук е, да. До тук добре, предложението, всичко много хубаво. Рожден ден, предложение, но то не свършва до тук. Не свършва до тук, да. Предния ден си бях взела тест за бременност и реших сутринта да си го направя. И викам, айде, нали, предложаме да е в цялата емоция, да видим сега какво ще се случва и тук. Станах, направих си теста за бременност, изобщо не го изчаках, легнах и заспах. Изобщо никакъв предишните два теста, които ми казаха, че... Няма бебе, аз разочарована, лягам и става Христо, вижда теста. Той беше оставен в банята и аз първо не го виждам. Викам, и го отварям вече, аз знам какво поставя. Да. И виждам пак две черти. И викам, колко пъти по две черти, аз вече и всеки казват, път две черти. И казват, че няма нищо, да. И направо я събудих, запалих колата и тръгнахме за Сливен. Тогава бяхме в Котел. И отидехме в Сливен и още взето при първия свободен гинеколог, който беше на работа. Влязахме. И първият въпрос беше, това бебе желано ли е?
Ами да, как да не ще гледа дете, гледа дете, ще гледа дете, сигурно. Гледат ме дете, бебето вече аз бях бременна почти в края на третия месец. Да, точно тъй вече. Ми вика, ако ни е желано, няма шанс. Пък ние толкова щастливи. Да, е. Да. Ние бяхме много щастливи. Ех, че хубаво. И оттам се прибираме в Кортела. Банкета почна, рожден ден, годеш, родители, събираме се, братите, сестри, да всеки бебето, от всякъде идва. То сълзи, емоции, много, много хубави неща. Вярвам, че много такива ще има. Дъщерята вече си по-сигурна. Там няма... Да. С дъщеричката направих теста за бременност. Даже си останах 2 седмици вкъщи, докато се мине там периода, в който трябва. Отидах си на преглед, там се знаех всичко. Да. Всичко се беше по учебник там. Тя тук ще... всичко е добре, но защо сякаш сте се отказали малко от сватбата? Аз ви питам, защото колкото двойки идваха от един за друг при мен, голяма част от тях ще се женят точно това. Ако си викам сега, вие пък всичко ви е идеално и деца има свършена работа, що пък да не направите един купон? Ами ние също бяхме решили сватба да правим тогава, нали, като предложих пръстена. И идеята ни беше, почваме организация за сватбата, но почваме да работим и за детенци. И което стане първо. И Господ надари много набързо с детенцето, после решихме още едно и... И някак се в момента наистина не се иска сватба, много са малки, ангажименти, да. Може би след време като пораснат. Ми не е лошо. Да, ние си имаме брак в сърцата, което е най-важно. Най-важното е, разбира се, че е така. Ти продължаваш пожарната да работиш, нали? Сега искам ти задам един въпрос. Тук знаеш ли колко пъти показваме един календар на австралийски пожарникари? Колко им се възхищаваме, ки са прекрасни, колко са готини. Погледни колко си готин. Защо не направите един такъв календар да му се не види нашите пожарникари? Има. Къде? И тук е момента да похваля. Ми дай да му се възхищаваме на него. Тук мога да направя реклама на моя брат близнак. Той е пожарникар във Варна на летището и 2 години подред те правят такъв календар с благотворителна цел. Той към... и този на австралийците също с благотворителна цел. Да, към нашия синдикат на МВР. И има такъв календар, но... Даже тази година в календара са включени и жени. И жени, да. Тук от академията в София. Значи, ние сме точно такъв стил, точно такъв стил. Изпрати ни го. Добре. Да. Страхотно. Сега за детство много исках да разкажем за лудориите ви и щуротиите ви, но понеже искам и капитани в куиза да бъдете, който предстои сега, няма да ни стигне време и за всичко. Така че оставате и след това играем една готина игра с вас. Един срещу друг. Този път сме един срещу друг. Това е. Това е.